само което сме набелязали за днешния ден. Доцент Наталия Киселова включваме сега на пряката ни линия. Тя би следвало вече да ни очаква. Благодаря ви за търпението, доцент Киселова. Защо поканихме доцент Киселова? Конституционният съд ще разгледа във вторник, именно днес, решението за избора на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков като нови членове на съдебната институция. Според доцент Киселова, вероятно ще се обяви частична противоконституционност на решенията на парламента. И веднага задавам първия си въпрос. Защо смятате така, доцент Киселова? Вие сте конституционалист, преподавател по конституционно право. И какво би означавало частичната противоконституционност? Какво ще стане с господин Белазелков и госпожа Атанасова? Здравейте на вас в студиото. Според мен ще има частична противоконституционност, тъй като Народното събрание, когато прие решение, с което да избере съдиите Атанасова и Белазелков, предвиди 9 годишен срок, в който да бъдат конституционни съдии. Няколко дни преди това беше обнародвано и ден след решението трябваше да влезе в сила тълкователно решение на Конституционния съд, че съдиите, които не бъдат избрани непосредствено след като е приключил мандата на предишните съдии, не са за 9 години, а до довършване на мандата. И в този смисъл, според мен, Конституционният съд трябва да приложи своето тълкователно решение и да обяви, че са за довършване на мандата, а не за 9 години. Което какво означава? Още колко години? Ами, те са изтекли вече около половин година, 6 месеца, така че са за още 7, според мен. Добре. По отношение на... Всъщност, преди да превключа на другите текстове, които бяха променени в Конституцията, които, честно казвам, на мен сякаш са ми по-любопитни с оглед политическата ситуация. Обаче, искам така да ви попитам, кой ще гласува днес? Атанасова и Белазелков ще могат ли да гласуват това решение? Според мен не би трябвало да могат. И според мен, обаче, какво казва закона? Да, именно. Те са страна и Конституцията, както и Закона за Конституционния съд, са предвидили, че тогава, когато се отнася до отделните съдии, те не участват в гласуването. Това е във връзка с други разпоредби, но така или иначе се отнася и в този случай, според мен, те не трябва да участват в гласуването, тъй като се отнася до тях, а никой не може да бъде съдия сам на себе си. Какво още остава пред Конституционния съд по отношение на оспорване текстовете в Конституцията? Нека да припомним и да видим какъв е вашия анализ за това, кое може да бъде обявено, може пак да се изразите и по същия начин частична противоконституционност. Това е любопитно. Първо, трябваше Конституционният съд да се произнесе по отношение на своите членове и едва тогава да преминава към произнасяне по съществения въпрос, какъвто е промените в Конституцията. Така че правилно, според мен, съда първо се произнася във връзка със своите членове и вече в следващите дни и седмици можем да очакваме произнасяне и във връзка с промените. Uh-huh. На следващо място, според мен, съдиите са много предпазливи, тъй като динамичната политическа обстановка може допълнително да бъде разстроена, ако има обявяване на противоконституционност на конституционните промени. Според мен, има някои разпоредби, които може би ще бъдат обявени за противоконституционни. Дайте конкретно да ги споделим, да. Това е важно. Според мен, във връзка с двойното гражданство на народни представители и министри, на процедурата по формиране на служебно правителство, непрекъсваемостта на мандата на Народното събрание и квалифицираните мнозинства, с които народните представители могат да избират членове на други държавни органи. Имайте предвид, че във връзка с съдебната власт там нещата не са толкова безспорни. Смисъл да кажем, че беше Народното събрание навлезе в компетентността на Велико, защото прецизиране на правомощията на прокуратурата
И на главния прокурор ми се струва, че са крачка в правилната посока, така че там по-скоро, може би, ще има произнасяне във връзка с правомощието на президента, краткия срок, в който трябва да назначава и освобождава председателите на двете върховни съдилища и главния прокурор. И във връзка с това, дали е в компетентността на Народно събрание да се раздели Висшия съдебен съвет на два отделни съвета и съотношението вече в Висшия прокурорски съвет, това по-скоро разделянето и съотношението на двете квоти може би ще бъде обект на анализ от страна на Конституционния съд. Сега, да обобщим на финала на нашия разговор, ако, възможно ли е, не ако, а възможно ли е според вас, а Конституционния съд да прецени, че всички тези конституционни промени, които се оспорват като текстове и от парламентарни групи, и от президента Радев, в различни насоки, разбира се, е трябвало и са били в компетенциите на Велико народно събрание, какво следва? Връщаме се към старото положение при всички направени промени или... Казано на правен език, промените са прети от некомпетентен орган. Така. И закона за Конституционния съд казва, че тогава, когато некомпетентен орган приеме, акта е нищожен. И сега въпросът е дали това е най-сериозното предизвикателство пред Конституционния съд. Дали нищожността действа за напред или нищожността е от момента, в който са променени тези конституционни разпоредби. Личното ми мнение е, че нищожността е за напред, защото самата Конституция е предвидила, че решението на Конституционния съд действа за напред. Тоест, какво означава това? Промените остават или как? Какво означава това нещо? Според мен, след като има нищожност за напред, то се възстановява действието на разпоредбите преди промените. Преди промените. Тоест, връщаме се към предишния механизъм. Да. Добре. И още нещо по отношение на процедурата за назначаване на служебния кабинет. Акцентирам умишлено на нея заради политическата ситуация. Онова, през което минахме, докато стигнем до служебния кабинет Главчев. Онази домова книга с надсмешка споменавахме сред имената, които може да избира президента. Това, доколко сте убедена наистина, че е противоконституционно и ще бъде обявено като такова от Конституционния съд? Тъй като уредбата на служебното правителство промени съществено баланса между институциите Народно събрание и президент, това ми дава аргумент да мисля, че в полза имам предвид на Народно събрание, имам аргумент, че трябва да бъде обявено за противоконституционно. Аз, разбира се, и в Конституционната комисия изложих такива аргументи, но така или иначе, към оня момент, стремежа беше ограничаване на ролята на президента при политическа криза, което сега се вижда, че даде полза, отиде в полза на една от партиите, която без да е спечелила изборите, има влияние, да не кажем контрол върху служебното правителство. Доцент Киселова, на финала сме на нашия разговор. Днес очакваме решението на Конституционния съд по отношение на избора на Атанасова и Белазелков като конституционни съдии. В случая говорим за мандата. Веднага след това ли би следвало да се захване Конституционния съд? Иначе казано, прогноза за следващите решения, които нас наистина повече ни... повече ги гледаме с интерес, чисто журналистически говоря. Конституционните съдии не са хора, които ще хвърлят държавата под влака, и ако в момента нямат готовност, т.е. не са изпипали решението, защото това решение ще се чете под лупа, респективно дълги години сигурно ще бъде и обект на анализ, то ако не успеят в рамките на следващата седмица, по-скоро можем да очакваме решение и се отива на избори, по-скоро можем да очакваме решение след следващите парламентарни избори. Усмихвам се, защото казвам аз, че по-са ни любопитни, чисто журналистически, решението на Конституционния съд по конкретните промени в Конституцията. Обаче Белазелков и госпожа Атанасова са конституционни съдии.
Ами те, тук стои ли въпроса как биха гласували за нещо, което са подкрепили като промени, особено госпожа Атанасова като депутат тогава, по време на промените в Конституцията, пък господин Белазелков, да припомня все пак, беше номинацията на ППДБ за конституционен съдия. Тоест имате ли опасения, че ще има едно лобиране за тези конституционни промени? По отношение на госпожа Танасова, тя е вносител и участва и в приемането не само на конституционните промени, но и на други актове и последствие вече като съдия, пък в един от случаите беше обявена и противоконституционност. Аз очаквах тя да се отвежда там, където е участвала, но така или иначе така е преценила. Все пак да кажем, че това са двама от 12 и другите 10 все пак са хора, които не мисля, че ще се повлияят толкова много от ако има усилия за влияние. Все пак нека да дадем кредит на доверие в този случай на съда, че той ще постанови в съответствие с духа и разпоредбите на Конституцията решение. Освен това, в края на седмицата на 12 юли се навършва 33 години от нейното приемане, така че това, както се казва, трябва да ни респектира все повече да мислим в посока на по-демократична и правова държава, а не само конюнктурно, с оглед на партийните интереси. Даваме кредит. Да се надяваме, че няма да повлияят. Даваме кредит на доверие на Конституционния съд и да видим какви ще бъдат решенията. И веднага, щом ги видим, пък ще се чуем с вас отново и ще ви очаквам в студиото, за да направим една равносметка на всичко това. Благодаря ви още веднъж за това, че отделихте от времето си, макар и от разстояние да се включите в нашия ефир. Доцент Наталия Киселова в ефира на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители, и веднага след нея стъпваме отново на политическия терен с следващите ми гости. We'll be right back.